Знаете ли, че джинджифилът е една от най-мощните суперхрани в света? Той не само подобрява храносмилането и засилва имунитета, но и помага при болки, възпаления и дори може да предпазва от някои заболявания. В това видео ще ви разкрием 10 изненадващи ползи от джинджифила и как да го включите в ежедневието си за по-добро здраве. Останете до края, защото ви очаква бонус съвет, който не искате да пропуснете. Джинджифилът, Zingiber officinale, е едно от най-използваните лечебни растения в Филипините за лечение на различни храносмилателни проблеми. Номер 1. Стимулира храносмилането. Джинджифилът подпомага храносмилателното здраве, като стимулира производството на стомашна киселина, която помага за усвояването на хранителните вещества и поддържа теглото. Освен това, подобрява усвояването на минерали и витамини в червата. Номер 2. Възстановява мускулната енергия и облегчава ставните болки. След интензивни тренировки, джинджифилът намалява времето за възстановяване на мускулите. Благодарение на своите противовъзпалителни свойства, той също така намалява болките в ставите. Приемът на 2 грама дневно може да облегчи мускулната треска. Номер 3. Подобрява кръвообращението и облегчава синусовата конгестия. Джинджифилът стимулира кръвообращението, което увеличава енергията и намалява усещането за умора. Освен това, изчиства синусите и отпушва дихателните пътища. Чаша чай с джинджифил може да помогне при запушен нос и болно гърло. Номер 4. Намалява нивата на кръвната захар. Джинджифилът е особено полезен за диабетици, тъй като спомага за понижаване на кръвната захар. В комбинация с канела, той допълнително засилва чувствителността на клетките към инсулина и регулира метаболизма на захарите. Номер 5. Понижава холестерола. Джинджифилът намалява нивата на лошия холестерол, LDL, който води до натрупване на мазнини в артериите. Това намалява риска от сърдечно-съдови заболявания. Номер 6. Подобрява мозъчната функция и предпазва от Алцхаймер. Тъй като възпалението е свързано с невродегенеративни заболявания като Алцхаймер и Паркинсон, противовъзпалителните свойства на джинджифила могат да подобрят когнитивната функция и да намалят риска от тези заболявания. Номер 7. Съдържа съединение, което може да предпазва от рак. Джинджифилът съдържа 6-гингерол, вещество, което може да помогне в превенцията на рак. Проучвания показват, че джинджифиловият екстракт инхибира растежа на ракови клетки. Номер 8. Помага в борбата с инфекции. Благодарение на мощните си антибактериални и противогъбични свойства, джинджифилът помага в борбата с настинки и инфекции. Комбинацията от топла вода, настърган джинджифил, лимонов сок и мед е отличен естествен лек срещу настинка. Номер 9. Намалява менструалните болки. Жените, страдащи от болезнена менструация, могат да използват джинджифила като естествено средство за облегчаване на болката. Изследвания показват, че джинджифилът е толкова ефективен, колкото ибупрофен при намаляване на менструалните спазми. Номер 10. Облегчава гаденето. Джинджифилът е доказано ефективен при намаляване на гаденето, независимо дали става въпрос за морска болест, сутрешно гадене при бременност или гадене след операции. Бонус съвет. Започвайте деня си с джинджифилова вода. Накиснете няколко резена пресен джинджифил в топла вода за 5-10 минути и изпийте сутрин на гладно. Това ще стимулира метаболизма, детоксикира организма, засили имунитета, подобри храносмилането. Добавете малко лимон и мед за още повече ползи. Опитайте и вижте разликата. Ако видеото ви беше полезно, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Не забравяйте да натиснете камбанката, за да не пропускате нови полезни видеа.